Жужа, ако сега не намерим Кати, не знам какво ще направя с теб. Разбираш ли, че остави сама в гората? Даяна, може ли по-бавно? Не, краката ти са къси! Даяна, чакай, тя някъде наблизо! Хей, Жужа, за къде се гримираш? Идвам с теб, няма да стоя сама вкъщи. Жужа, не помниш ли, че си наказана? Още не ми е минало. Днес ще излизам с Кати. Между другото, тя ще дойде след малко. Аз ще взема един душ, а ти отвори вратата и кажи да ме изчака. Аха, значи така. Тя отива на разходка с Кати, но не иска Жужа да отиде с тях. Виждаш ли? Ядосана ми още. Добре, добре, Даяна, добре. Няма пък днес да излезе с Кати. А, ето я, Кати, страхотно! Какво? Здравей, Жужа, Даяна тук ли е? Готова ли е? Не, Даяна вече тръгна и ме помоли да ти кажа, че отива в гората. Ще те чака до двете пресечни пътеки. Какво? Даяна ме чака в гората ли? Разбрахме се днес да отидем в парка. Казах ти къде е, Даяна, ако искаш отивай. Но аз не знам къде е това място и батерията на телефона ми е изтощена. Не мога да се обадя на никой. И какво искаш? Балансът по сметката ми е празен, съжалявам. Боже, какво да правя? Дали да не се прибирам? Кати, чакай, ще ти покажа пътя, ти сподели бисквитките си с мен. Разбира се, заповядай. Наистина ли ще ми покажеш пътя? Да, нали това казах? Просто изчакай да си обуя обувките. Добре, Жужа, побързай, моля те, за да имаме повече време за разходка. Хайде и дай ми бисквитките. Да, ето, разбира се, вземи ги. Жужа, сигурна ли си, че Даяна е тук? Да, тя ме помоли да ти предам. Ей, дай ми бисквитките. Ето, и по-бързо. Жужа, това място не ми харесва. Не мисля, че Даяна е тук. Искахме да отидем в парка. Ами, правя това, което тя ми каза. Хайде по-бързо, хайде, почти стигнахме. Къде ме водиш? Сега ще видиш. Жужа, какво е това място? Щяхме да ходим в парка. Казаха ми да те доведа тук, затова те доведох. Изчакай, ще доведа и Даяна и останалите сега. Жужа, нали съм с теб? Тук ли ще остана? Да, Кати, пътят става тесен. И знаеш ли какво? Има паци и прилепи. Наистина ли искаш да дойдеш? Не ми харесва тук, Жужа, връщай се бързо. Да, един по-малко. Кати, тук съм! Къде е Кати? Дойде ли? Даяна, не виждаш ли, че няма? Не дойде, забравила е за теб. Не, това не може да бъде. Кати винаги е точна. Ще й се обадя. Обади се. Телефонът ти е изключен. Обзалагам се. Няма връзка. Странно. Защо телефонът ти е изключен? Ха, изключен е, разбира се. Не иска да излиза с теб, а с някой друг. Жужа, Кати не е такава. Сега ще се обадя на родителите и ще разбера дали е навън или не. Защо да се обаждаш на родителите? И на твое място не бих се унижавала така. Жужа, млъкни! Ало? Лелю, Пати, здравей! С Кати се разбрахме да излизаме днес и тя вече трябваше да е при мен. Тръгна ли? О, тръгнала е. Преди колко време? 30 минути ли? Ехе, не, още няма. Малко е странно. Не, не се притеснявай, сега ще разбера. Може би е минала през магазина. Ще ти се обадя, като имам новини. Да, чао. Нищо не разбирам. Излязла е преди 30 минути, а още няма. Това не е типично за Кати. Много странно. Даяна, не виждам нищо странно. Може би Кати отишла в гората и се е изгубила.
Жужа, какви ги говориш? Каква гора? Жужа, казваш ли ми всичко? Даян, защо ми говориш така? Казвам ти истината. Вероятно се е загубила в гората. Жужа, май, ти не си вярваш на думите. Кажи ми сега, криеш ли нещо? Добре, Даяна, ще ти кажа истината. Кати дойде и аз си казах, че ще я чакаш в гората. Реших да се пошегувам с вас. Боже, къде съм? Трябваше да си остана. Със сигурност Даяна ще ме потърси. Жужа, да не си поудяла, каква гора? Там ще се изгуби. Е, каква гора? Тази, където са пътеките, заведох я там. Боже, завела си я при прилепите и паяците. Жужа, обличай се, ще търсим Кати. Хей, има ли някой тук? Добре, ще се поразходя с тебе. Пикла! Ти си Пикла, хайде да търсим твоята Кати преди духовете да са я изяли. Знаеш ли какво, Жужа? Като се върнем, първо ще разкажа на мама какво си направила, а след това ще си поговорим сериозно. Чуваш ли? Чувам те. Хайде да вървим. Ако стана тук, Даяна няма да ме намери. Трябва да оставя следи, за да ме намери, но нямам нищо. О, бисквитките! Знаеш ли, Жужа, ставаш все по-отвратителна с всеки ден. Ще разкажа на мама къде си завела Кати и да видим какво ще ти се случи. Моля, ти си отговорна. Хайде, аз съм отговорна ли? Ще видим кой е виновен. Тя е там. Къде? Покажи ми къде точно. Не виждам нищо. Само направо. Мина час. Сега ще ти покажа. Там, казвам ти. Къде е тя? Жужа, ако сега не намерим Кати, не знам какво ще направя с теб. Разбираш ли, че си оставила сама в гората? Даяна, може ли по-бавно? Не, краката ти са къси. Даяна, почакай малко. Тя някъде наблизо. Оставих я точно тук. Ето, Даяна, оставих я тук. Оставила си я тук, а? Къде е сега? Не знам. Как мога да знам къде е тази твоя Кати? О, Жужа, ти луда ли си или какво? Кати вероятно вече се е прибрала, но тя не знае пътя на обратно. Даяна, какво общо имам с това? Казах и да остане тук. Виновна ли съм, че не ме е послушала? Няма начин, Жужа. Къде да търсим Кати сега? Хайде, размърдай си малкия мозък и помисли къде може да е отишла. Не знам къде е Кати. Може би е отишла в призрачния бункер. Жужа, не мога да повярвам колко си ужасна. Как може да заведеш моя приятелка в гората? Сега ще се обадя на приятелите ни. Те ще ни помогнат. Здравей, Костя! Добре, вземи Дима, Артем и не забравяй да се обадиш и на Жули. Побързайте и елате в гората. Даяна, ако не я намерим до час, се прибирам. Нямам намерение да оставам дълго тук. Жужа, млъкни! Добре, Костя, вземи всички и елате в гората близо до езерото, където се пресичат двете пътеки. Добре, чакам ви, наистина се нуждаят помощта ви. Жужа, ще търсиш толкова дълго, колкото е необходимо, разбираш ли ме? Ето твоите приятели. Приятели! Жули, Артем, елате бързо, тук сме! Какво става? Добре, че имаме мотори. Да, иначе поне час. Да, истински късмет. Аз и Артем тичахме зад тях. Дима, тичах след теб, сякаш те гоня. Престанете да спорите, няма значение. Трябва да помислим как бързо да намерим Кати. Добре, наистина ли трябва да я търсите сега? На мен лично изобщо не ми пука. Как се е изгубила в гората? Защо изобщо е дошла тук? Жужа доведе в гората. Направила го е нарочно, за да не изляза с Кати. Да, аз бях. И какво това? Боже, Жужа, толкова си дребна, толкова вредна. Нека започнем да я търсим. Нека да се разделим на две групи. Три момчета и три момичета. Хайде, хайде! Добре, вървим по правилния път. Добре, от тук! Хей, чакайте. Какво носеше Кати? Жужа,
Какво носеше Кати? Черни панталони, черна блуза. Сигурна ли си? Сигурна. Кажи ни истината, това не е в нейн стил. Казвам истината. Добре, черна блуза и черни панталони. Хайде да търсим, хайде. Черни панталони и черна блуза. Добре. И потърсете за следи, може да е оставила нещо. Кати! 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 Къде си? Костя, няма да влизам вътре. Дима, а кой ще влезе? Сам каза, че си смел. Добре, момчета, не спорете, аз чакам тук. Костя! Какво е? Оставам да гледам за призраци и вие влезте да проверите за Кати. Хайде, Дима, да надникнем и да викнем малко. Хайде! Кати! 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 О, Артем, влез! Кати! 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 Момчета, влезте вътре и извикайте силно. Кати! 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 Хайде, момичета, побързайте към гората! Тичам толкова бързо. Не мога да повярвам. По-бързо! За какво? Момичета, какво ви става да побързаме? Кати! Кати! Кати, къде си? Кати! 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 Жужа! Кати! Кати! Момичета, не само трябва да крещим, но и да се ослушваме. Може да се обади от някъде. Трябва и да се ослушваме. Кати! Боже, дано да я намерим скоро. Има толкова много паяци и прилепи. Ах, тъмно е. Кати! Защо изобщо я търсиш? Нека я оставим тук. О, бисквитки, жалко, че не взех целият пакет от Кати. Какво каза? Жужа, повтори! Казах, че това са бисквитките на Кати. Тя ги е загубила. Спрете! Значи Кати имаше бисквитки. Оставила е знак, за да я намерим. Не, тя ги е изхвърлила, защото са стари. Ти си стара! Жули, нека следваме следите. Ето още една. Жужа, вземи я! Жули, не Жужа. Продължавай. По-бързо! Ето още една. Хайде, Жули! Със сигурност Кати ги оставила, за да я намерим. И не виждам повече. Да, трябва да побързаме, защото може би са извършили бисквитките. Да, разбира се, да побързаме. Може би е за по-добро. Жужа, ще те оставя тук сега и ще те вържа за едно дърво. Чуваш ли ме? Не мога да повярвам. Всички пътеки са объркани. Аз вече бях тук. Никой няма да ме намери. Ще остана завинаги в тази гора. Трябва да намеря място за нощта. Може би Даяна ще ме намери сутринта. Боже, бисквитките свършиха. Къде да я търсим сега? Ето, че не я намерихме. Не знам. О, Жужа, млъкни! Сега ще те оставя тук. Повярвай ми! Мълча, мълча! О, приятели! Намерихте ли следа от Кати? Да, намерихме. Открихме бисквитките й. Последвахме следите от бисквитките, но вече не знаем къде да я търсим. Казах ви, губите си времето. Жужа, мълчи! Скоро ще се стъмни. Няма да я намерим със сигурност през нощта. Мисля, че трябва да изчакаме сутринта и да се обадим на полицията. Костя, какво говориш? Вярваш ли си изобщо? Кати е сама в гората с комари, вълци, бункер с духове. Обаждането в полицията, разбира се, е чудесна идея, но трябва да я намерим сега. Хубаво! Да, това не е вариант. Трябва да продължим да я търсим. Продължавайте без мен. Не искам да минавам отново през тези храсти и да събирам кърлежи. Аз ще седна тук, а вие тръгвайте. Жужа, ужасна си! Изобщо няма жал! Тихо! Дима, какво беше това? Тихо! Някой май плаче! И аз го чувам. О, колко сте глупави! Аз го направих! Жужа, млъкни! Плачът идва оттам. Да, хайде да вървим. Да вървим. Хей, къде отивате? Не искам да остана тук сама. Кати! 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 Най-после! Най-после! Кати, ставай! Кати! Ставай, Кати! Сънувам ли или това си ти? Разбира се, Кати, ние сме толкова дълго те търсихме. Какво се случи? Разкажи ни всичко! Жужа, как можа да ме оставиш? Ти каза, че Даяна ме чака в гората.
Кати, как изобщо можа да й повярваш? Как мога да си оговоря среща в гората? Казах ти, че ще отидем в парка. Даяна, няма значение, след като ме намери. Бляк! Каква гадост! Е, намерихме Кати и справихме се. Нека оставим Жужа в гората и да се прибираме. А, не! Бягайте! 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 Хайде! Жужа, стой тук! Стой тук! Не, няма как! По-бързо! По-бързо, по-бързо, тя ни настига! Няма ги, изоставиха ме! Какво да правя сега? Да прекарам нощта с комарите ли? Приятели!